Нельзя бы убивать, что ли, нельзя водичку. А справа да капе. Те си спили по обед водичката. Сега ще дадим да ни са още. Ила, Вяра, ила да те вида. Ила, мининка хубава. Водичка ли? Сега ще видим за водичка. Милички. Милички, сега ще видим за водичка. Сега бати отива да ви донеси. Двете ти ми ожадняли. Оле, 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 оле. Двете са ми ожадняли, момиченца. Хубави момиченца. Ай сега отива бати за една водичка да ви донеси. Хубавичките ми те. Хубавичките са ми жаднички. Оле, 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 жаднички са ми. Отивам да им донеса водичка.